Въпреки вложените милиони, трафикът в Пловдив е по-тежък и от този в столицата, коментира депутатът Славчо Атанасов. Именно по времето, когато той е кмет, са подготвени документите за въвеждането на интелигентната система на управлението на трафика в града. Но обществената поръчка и реализацията на проекта са осъществени от сегашното управление. Очакванията ни на всички пловдивчани бяха въвеждането в употреба на интелигентните светофари да доведе до значително облекчаване на трафика в Пловдив. За съжаление обаче, вече година след започването на работата на тази уредба, това не се получи и резултати няма. Напротив, новите интелигентни светофари значително затрудниха движението в Пловдив и на много кръстовища от затруднено превърнаха движението в невъзможно. Най-тежко е положението с новооткрития булевард Васил Априлов, където след ремонтът му се появиха нови два светофара. Задръстванията там са постоянни. Ето защо от НФСБ ще внесат питане в Общинския съвет. Част от въпросите са: защо не са монтирани камери на всички булеварди в града, които да отчитат трафика и да подават сигнал до системата? Колко е интелигентна тя при положение, че през цялото денонощие времето за изчакване на кръстовищата е едно и също, а рекламираното ръчно управление на светофарите не е налично никъде? Ако тази система се настрои, ако е възможно да работи добре и правилно, би отнело не повече от 15 минути придвижването в град Пловдив от най-отдалечената точка, докъдето иде, защото модулната система от кръстовище в уличната мрежа е много подходяща за реализирането на така наречената зелена вълна. Ще спестим време, ще спестим пари, защото е по-малко разход на гориво. Разбира се, ще спестим и въглеродните емисии до 30% във въздуха, а знаем, че това е един от основните проблеми на община Пловдив и на всички големи градове. Ще спестим нерви. Много са примерите в града как десетки автомобили чакат на светофари, а от другата страна не преминава почти никой. Цареградско шосе, особено в посока, когато се излиза по него от град Пловдив. Там по същият начин при нормално движение няма светофар, който да не ви хване червено. Или цялото движение, което се изтегля към Скобелева майка, към околовръстното шосе за магистралата или към Хасково и Кърджали, по никакъв начин това движение не е улеснено, за да се изведе извън Пловдив. Напротив, по този начин се генерира много сериозен трафик. Общинските съветници подозират, че по скъпоструващия транспортен проект е закупена най-евтината система, тъй като тя не е интелигентна. Напротив, затруднява още повече движението в града.